Предушим или брати и сестри, бих искал да се изправим и да прочетем един чуден текст от Божието Слово. Продължаваме с послание към евреите. Той от глава 11. Ще прочетем от стих 23 до 27. До 28. Който не е намерил, може да седи на екрана. С вяра, когато се роди Моисей, родителите му го криха 3 месеца, защото видяха, че беше красиво дете и не се бояха от царската заповед. С вяра Моисей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фароновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха, като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. С вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв, защото издържа като човек, който вижда невидимия. С вяра установи пасхата и поръсването с кръвта, за да не се допре до тях този, който погубваше първородните. Може да седнете, мили братя и сестри. Моисей. Моисей е много важен. Аврам е бащата на вярата, но Аврам нищо никога не е написал. Моисей, вдъхновен от Бог, написва първите 5 книги на Библията. Казва се Петокнижието. На евреите го наричат Тората или Закона. И в тия първи 5 книги, които ние имаме, ние научаваме примерно първите 5 глави на Битие, разбираме кой е Бог. И какво е направил. И какво е изисква от човека. И в първите 5 книги разбираме Божия характер, изявен в закона. И ние можем да разбереме колко уникален е Бог. Във всяка една заповед, която той дава. Примерно той им казва на едно място: не дей да носиш дреха, в която има 2 вида тъкани. Сега няма такава дреха. Освен ако баба ви ни изплете вълнена блуза. Но Бог казва: понеже аз съм свят, бъдете святи и вие. Тоест смисъла на тази заповед е да не се мешаш с други, с невярващи, защото ще стане винаги проблем. И Бог казва на евреите поноре, в самия си начин на обличане, тъканта, която използваш за дрехите си, трябва да ти напомня, че ти си различен от света и ти трябва да си за благословение на света. И това всичко се намира в първите 5 книги, които Моисей ги е писал. Второто нещо, което знаем за Моисей, е, че във времето, в което той излиза на историята на света, еврейският народ е в робство 400 години, поне 430. И е време в робство, в което Божия народ е бил изтощаван, изтезаван, смахван от всякъде. След малко ще видим ужасите на този режим, под който са били. И това е било по това време най-великата империя, която е съществувала до това време, египетската. И Бог чрез него за 6 месеца докарва 10 напасти върху Египет, основно аграрно общество, и всяка една от тия напасти удря във всяка една част от техния аграрен живот. До такава степен са били аграрно общество, че за всяко нещо са си имали Бог. Имали са Бог на водата, имали са Бог на жабите, защото всяко нещо за тях е било важно. И ние виждаме в тия 10 напасти, Бог прави нещата, на които те се кланят, водата, жабите, бълхите и тия работи, всъщност да ги унищожават. И Бог използва Моисей да стане това нещо и чрез Моисей Бог съсипва египетската империя. Това е много важно да го съзнаем. Някой път, ако имаме време да изучаваме книгата Изход. Целият разговор на Моисей с фараона започва така: пусни хората ми да отидат да ми се поклонят на планината. Фараона казва: няма да ги пусна, ще бъде на моята
Има една фраза и да видим кой е тоя Бог, който ще ми се противи. Перефразирам. И от този момент нататъка Бог показва на фараона, който са го почитали за Бог, кой наистина е Бог. И го срива до края. И от историята знаем, че грубо след времето на изхода, момента в който израелтяните излизат, прекосяват Червеното море и влизат в обещаната земя, близо 200 години египетската история мълчи за големи постижения. Армията им беше в морето унищожена, цялата им икономика за 6 месеца с 10 напасти Господ я срина. За 200 години нямаше египетска империя във величието, в което е била преди това. Защо? Защото един реши да предизвика Господа. И Господ чрез този човек, не че Мойсей е голяма работа, Господ го използва в живота си. И ние сега ще обърнем внимание за характеристиките, които са в живота на Мойсей. Урока е важен, върху който ще обърнем внимание, защото вижте на колко места се говори за вярата на Мойсей. С вяра. Ще кажеш, целият му живот е бил изтъкан от вяра. И ако обърнем внимание, моментите, за които се споменава за вярата на Мойсей, са три периода по 40 години. На 40 годишна възраст Мойсей осъзнава кой е. Спомните си, там имаше една битка с един египтянин, за да защити евреи, уби го и на 40 години трябваше да излезе, беше изгонен, трябваше да избяга от египетската земя. После 40 години стоя на една планина като овчар и беше се оженил за една жена и Господ му се яви. И след това Бог му заповяда да се върне обратно в Египет, там когато станаха тия 10 напасти. И след излизането от Египет още 40 години. Та буквално имаме образа на Мойсей в триизмерно изображение. Преди да повярва, в момента в който повярва, и в момента, в който се посвещава до момента на своя си край в живота му. Това обаче, което е интересно да обърне внимание, е, че има още една с вяра, която ни казва текста, и това е първата част. С вяра, когато се роди Мойсей. Обаче изведнъж разбираме, че дори да говори за Мойсей, всъщност се оказва, че главният герой е някой друг. Родителите. И това е частта, върху която искам да се спреме тази вечер. Днеска. Това е частта, която е много важна, защото се оказва, че не е вярата на Мойсей, а е вярата на някой друг, която дава вярата на Мойсей. И това е частта, където всеки един родител днеска би трябвало да обръща много внимание, защото ще има много важни уроци. Относно връзката на всеки родител с Бога и какво предава на детето си относно връзката си с Бога. Интересна е историята, защото до този момент и всъщност в цялата глава само тук се казва, че с вяра върху някой друг беше извършено действие. Преди беше с вяра Авраам тръгна, с вяра Сара зачена, с вяра Ериквоси, с вяра Мойсей, с вяра Мойсей направи. Но един единствен път в цялата история ни се казва, че с вяра на някой друг бе направено нещо в неговия живот. С вяра, когато се роди Мойсей, родителите му го криха 3 месеца, защото видяха, че беше красиво дете и не се бояха от царската заповед. Може би някой винага се задава въпроса, каква е тая царска заповед? Ако сте си прочели изход, глава 1, ще обърнете внимание. Идва нов фараон, който не познава нито Йосиф, нито никой от патриарсите, никой не зачита. И той започва да се оглежда и вижда, че има един народ, който не е от неговия народ, египетския, който става много. Имаме такива страхове и днешно време. Моя народ става много, защото Бог го благославя. Изобилно го благославя. И фараона се стряска и казва, трябва да ги вкараме да работят. Най-тежката работа, най-трудната работа, най-гадната работа и казваха, че им назначи надзиратели, които да ги контролират.
Обаче текста казваше, че колкото повече тежко ставаше бремето на Божия народ, на израелския народ, толкова повече той се размножаваше и фараона по едно време си изкара акъла и каза, ами че те ако нападнат отвънка и те се разбунтуват, ми те са повече от нас, ние ще си имаме вътрешна армия. Осъзнавате ли как той си вкара сам проблема? Първо ги опресира, лошо отношение и изведнъж, когато те се умножиха, си каза, а, всъщност, къде дойде лошото, те няма да назащитат. Ми те ще застанат срещу нас. И какъв е изхода? Всяко мъжко да бъде отдавено в реката Нил. И първо дари заповедта сред еврейския народ. Там едни баби, акушерки, които бабуваха, които израждаха децата. И царя изрично им беше казал, фараона им беше казал, отиваш, хващаш детето, ако е мъжко, го убиваш на момента или го удавяш. Ако е женско, нека живее. Защото мъжките са бойните, войниците. Обаче бабите, текста казва, имаха страх от Бога. И не правиха така. И той отиде им с кара и те казаха, ами те еврейките много бързи, докато отидем там, те вече са го родили. И тогава той дава заповед на целия си народ, на египтяните. Ако видите евреин да ражда и да е мъжко, веднага в реката. Женското може да живее. Което означава, мили брати и сестри, че когато се роди Моисей, е имало закон за задължителен аборт на мъжко дете сред евреите. Ако го направиш, изпълняваш закона. Ако не го направиш, ставаш враг на държавата, ставаш враг на закона. И може да си представите ситуацията. Ние знаем, че родителите на Моисей до този момент са имали две деца. Единият е Арон, другият е Мириам. И сигурно, когато излиза заповедта на царя, те си казват, добре, че имаме две деца. Дай да се съгласим да нямаме повече деца. Той казва, добре, заповедта е тежка, заповедта е трудна, заповедта е ужасяваща. И в един момент жената идва и казва, забременях. И първата мисъл, мислите ли, кое е, мъжко ли е или е женско? Не са имали ултразвук, за да видят какво е. И почва един ужас в този дом. И си казали, добре, ще изчакаме 9 месеца, Бог може да промени закона. И докато се роди, ако е мъжко, да живее, ако не е мъжко, то ще живее. 9 месеца минават. Всички виждат вече жената, че е бременна. Всеки очаква какво ще бъде. И знаете ли, най-често кои се случват да са големите противници в тая история? Този, който е изпълнил заповедта и е убил мъжкото си дете, което му се е родило, и той започва като лазер да оглежда къде има бремени, къде има какво, да не би той да се увътрил и да е направил тая глупост. И ако той е направил, трябва всички да я направят. И той започва да колади, почва да изказва и тия работи. И представете ли си какво е в състоянието на родителите на Моисей в техните сърца? Закона казва, всяко мъжко във водата. Идва времето за раждане и тя не може да скрие. Преди корема е бил такъв, сега изведнъж ще изчезне. Какво да правиш? И си казват, Господи, дано е момиче. Обаче за ужас на ужасите се ражда момче. Вече дилемата не е дали може да го изхраним, можем ли да го възпитаме и можем ли да си позволиме трето дете. Дилемата вече е заповедта ли да изпълним, да се подчиним на държавата или да не се подчиним. Да изпълним ли закона? Защото този закон е суров, този закон е предпазвал от тероризъм. Този закон е предпазвал от вътрешна атака, която може да се породи от този народ, който живее сред нас. Да говорим за закон за национална сигурност. Тия закони шега не бива. И днешно време не бива, и тогава не е било. Какво правят родителите на Моисей? Текста ни казва. Първото нещо, което правиха е, че с вяра
го криеха 3 месеца. Много интересно. Как можеш да криеш едно дете? Техните къщи не са като нашите къщи. Там се чува. И ако това дете се разреве, няма как. Трябва да са го бухали с успокоителни през цялото време, за да не ревне, за да не се чуе, защото идва момент, когато тоя рев от бебешки става рев на мъжко бебе. И съседите не са глупави. Ами не са и само съседите. Сигурно имало разузнаване по това време. Хора, които са щъкали. Доносници. Може да имало и полиция. Може и военни да са вървяли. Нали? Страхът е бил те да не вземат, да напревземат. Сигурно охраната е била огромна. Ами съседите египтяни, те трептат. Ами съседите евреи, особено тия, които вече са си удавили своето дете. И начина по който се оправдават е да направят всичко възможно, всички други евреи да си отдават децата. Но тук намираме нещо интересно. Истинската вяра винаги намира начин да запази живота доколкото може. И виждаме в историята. С вяра родителите му го криха 3 месеца. И текста ни казва една интересна причина, защото видяха, че беше красиво дете. Аз искам да въпитам, мили приятели, мили братя и сестри, тези от вас, които имате деца или сте били около деца, има ли грозно дете? Няма, нали? Няма грозно дете. Особено твоето дете. То е най-красиво. Моисей не се казва, че е бил Аполон или е бил някакъв супермен или нещо невероятно и като го погледнеш, се влюбваш още в 3-я му месец, нали, искаш да се ожениш, като стане на 20 или такива работи. Говори, че родителите имат специална любов към него, защото е създаден по Божий образ и подобие. И може би, ама може би, когато Бог вдъхновява Моисей, устната традиция на Божието Слово да бъде написана в 5-те книги и Бог ръководи Моисей, Моисей да е научил тая истина от майка си и баща си, които да са научили Арон, които да са научили Мириам и накрая да бъде предадена и на Моисей, че Бог създаде човека по свой образ, по Божий образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Та с вяра родителите на Моисей го криха 3 месеца, защото беше по Божий образ и подобие. Защото беше ценен. Защото беше възлюбен. Защото осъзнаваха, че това е дар от Бога. Това е много важно да го осъзнаем. И това е невероятен рефлекс на вяра. Нали? Рефлекса е нещо, което ти неволно го правиш, но на така си го научил. Прино военните, знам, в армията, като отидат едно упражнение, го правят по 300 пъти, ако не и повече, защото когато дойде време на истинска война, тогава нямаш много време да мислиш. Тогава рефлексите, това, което си научил в упражненията, то автоматично ти идва в действие. И тези хора са имали вяра толкова силна, че рефлекса и е била, че това дете няма да го убиваме. Защото е по Божий образ и подобие. И е нашето дете. И е нашето красиво дете. И е нашето чудно дете, което ни е подарък от Господа. И решава да го защитат от законен, задължителен аборт. Сцената на много неща, вижте как продължава следващия, не се бояха от царската заповед. Ако отидем в Изход и прочетем историята, ще видим, че тия хора, вярата им е била голяма. Първо го крият 3 месеца с вяра. След това осъзнават, че това е дар от Бога. След това осъзнават, че това е Божие творение. Осъзнават, че това е красиво нещо, по Божия образ, по Божие подобие. И ако четем историята в Изход, осъзнаваме, че те с вяра са оплели един кош.
И с вяра са го намазали с смола, и с вяра са го намазали с тръстика, да не пропуска. И с вяра го пускат по реката Нил, слагат го във водата, нали, ушки ми изпълняват заповедта на царя, обаче с една друга вяра. Ако е да го сложат да умре, нямаше да измажат коша. Те го измазват, за да не влиза вода, и тръгват с дъщеря си Мириам, която да следва къде отива коша. Ако знаем историята, тя е невероятна. Накрая го намират дъщерята на фараона. Дъщерята на той, който беше заповядал всяко бебе, мъжко от еврейски род, да бъде унищожено. И тя го взима. Вижда, че е еврейче. Вижда, че е мъжко. Обаче и тя решава да не се подчини на заповедта на татко. И тогава Мирия мотива при нея и казва: искаш ли да ти намеря евреи, които да го обгрижват? И тя казала: да. И вижте колко е велик Бог. Накрая се оказва, че родителите, вместо да убият Бог, а да убият детето си, да убият Мойсей, понеже с вяра правят всичко, накрая Бог връща детето обратно в тяхната грижа, и цялата грижа е платена от двореца на фараона, който иска да избие всичките деца. Абе, с Бог шега не бива, бе. В семинарията, като бях, един професор казва: Бог взима твоята пръчка и почва да те шляпа. С него шега не бива. Толкова е красива тази история. И виждаме рефлекса на вяра на родителите, виждаме рефлекса на вяра на Мириам. И накрая се случва, че първите, нека кажем 7 години, може да е било по-кратък период, сигурно е било докато го отбият, Мойсей е израснал в дом, който почита Господа, и се осланя на Господа в дом на вяра. И тук искам да обърна внимание към родителите, които са в църква. Нашите деца вдишват това, което ние издишаме. Ако ти издишваш сребролюбие, децата ти вдишват сребролюбие. Ако ти издишваш лицемерие, детето ти ще вдиша това лицемерие, което излиза от тебе. Ако ти издишваш увереност в Господа, ако ти издишваш упование в Господа, ако ти издишваш вярност на Господа, познайте, детето ви какво ще вдиша. Увереност в Господа, вярност в Господа и утеха в Господа. Ако ти издишваш компромис, ако ти издишваш безхаберие към Божиите неща, гаранция ви давам, мили брати и сестри, детето ви ще вдиша точно това и ще си берете гайлето. Всеки иска идеалното дете. Ма идеалното дете трябва да знае, че е по Божий образ и подобие. И че татко и майка са дали мило и драго да го възпитат в Божия път, който е добрия път, правилния път, моралния път, пътят, който води към спасение. Защото ако не го възпитате в този път, света ще го възпита на 100%. И няма да е вашия път. А може да е бил вашия, но знаете, че не е правилния. И се тюхкате, и се притеснявате. Защо? Защото вие сте издишали това, което те не трябва да вдишват. И много важно като родители да обърнем внимание на тези неща. Много е важно като водачи, където и да сме. Каквото издишаш, това ще вдишат хората, които са около тебе. Приятелите ти, колегите ти, съпругата ти. Ти ако съпруг вдишваш, издишваш увереност в Господа, любов, грижа, себеотрицание заради Господа, какво ще вдиша съпругата ти? Трябва да знаем ли, брати и сестри, че когато казва словото, че съпруга трябва да почита съпруга си в Господа, тая фраза в Господа е много силна. Това означава, че ако мъже я кара да върши нелегални неща, които са против Бог, тя има правото да бъде, нека кажем, непослушна. Защото тя се почита, докато той е в Бога. И съпруг, когато обича съпругата си, както Христос, това ти е стандарта.
В почета си ти няма да тръгнеш след нелегалните и неправилни работи, които той или тя правят, неморални работи в Господа. Та имаме тая отговорност, мили брати и сестри. Родители, не дразнете децата си. Защо? Защото Бог вас не въдразни. Деца, покорявайте се. И тук е важно да обърнем внимание. Съпругата почита, детето се покорява. Някой път и двете думи ги използваме за съпругата и за децата. Библията изрично говори, че са две различни. Едното е почитай, другото е покорявай. Детето защо се покорява? Заради Господа. Така прилича в Господа. Което означава, че ако мама и татко те окуражат да правиш нещо, което е неморално, нещо, което Бог е забранил, ти имаш право в този случай и само в този случай да си непослушно дете. Но с една цел, за да угодиш на Бога, а не на себе си. Християнският живот е превъзходен. Невероятен е. Не са едни правила, които ти се налагат отвъншно и те притискат и те унижават и те унищожават, а една радост, един разцвет. Всичко, което ти правиш, го правиш в Господа, във всяка една част от живота. Ако ти като родител си издишаш сърдитни, аз познавам такива хора, за всяко нещо им е криво. Какво ще вдиша детето ти? Много често става същото като тебе. Това е много важно. Защо го казвам? Когато се описват родителите на Моисей и тяхната вяра, чуйте коя е думата, която се използва. И не се бояха от царската заповед. 40 години по-късно техният син, вижте 27 стих, с вяра напусна Египет, без да се бои от царския гняв. Каквото издишаха родителите на Моисей, такова вдиша Моисей. За родителите Бог беше номер едно. За Моисей кой беше номер едно? Бог. Това е много важно. Ако ти го вложиш в твоя живот като родител и го издишаш с начина си на живот, твоето дете неимоверно ще вдиша това нещо. Така какво разбираме до тук, мили брати и сестри? Родителите на Моисей бяха радикално, т.е. от корен, из основа, радикал означава корен, от корена, от основата си бяха решени да посветят детето си на Господа. Дори със степен да нарушиш закона на страната. И е бил тежък закон, аз ви казах. Национална сигурност е бил въпроса. Но Бог беше по-важен за тях. И тук идва въпроса, който трябва да се замислим. Абе, Моисей е най-вероятно една от най-известните личности в човешката история. Някой знае ли как се казват тия безименни родители? Пише ги в Библията, но само на едно място. И то при изброяване. Амрам и Йохаведа. Само толкова знаем. А, знаем, че Амрам е живял до 137 години, което означава, че Амрам, бащата, може и майката да е живяла до тези възраст, но само за Амрам се говори, бащата е бил свидетел на по-голямата част от живота на Моисей. Представете ли си радостта в душата на Амрам, когато вижда Моисей? Когато вижда как Господ един ден ще каже, че се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Кой родител няма да блика от радост в този случай? Отказа се от всичките пари, отказа се от всичките имоти, отказа се от всичкия просперитет, който този свят дава и предпочете да бъде с тия, които страдат, унижени, отхвърлени и обяснява защо. Като разсъди, той не е глупав. Той не върви по течението на хората, по течението на света. Като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше бъдещата награда.
Искам да кажа, когато кажа египетски съкровища, не означава Нил само и там селското стопанство. Той беше син на фароновата дъщеря. Каквото поискаше, по 10-кратно можеше да го получи. Ако сина на фарона умреше, следващия наследник щеше да бъде Мойсей. Толкова е важен бил. Толкова високо е бил издигнат в иерархията. Толкова е бил почетен от народите по това време и всички тия работи. И изведнъж той хвърля всичко. Ще кажеш, че всичко счетох за измет. Само Христос да придобия. Откъде дойде тази сила в Мойсей? От мама и татко. Защото те с вяра го криха 3 месеца. Защото знаеха, че той е Божие дете, Божие творение, наш подарък е, по Божия образ и подобие е създаден. Мъжко и женско ги създаде. И с вяра оплетоха коша, с вяра го измазаха, с вяра го пуснаха, с вяра пуснаха и Мириам и Мириам с вяра. Така Господ направи нещата и чрез нейния рефлекс на вяра, че накрая Мойсей отново дойде в къщи и за цялото му отглеждане плати двореца на фарона. Амрам и Йохаведа. Ако Амрам има достъп до Божието Слово, сигурно има горе Божието присъствие и чете тия стихове за Мойсей, сигурно сърцето му и Йохаведа на двамата, сърцето им тупа от радост. Защото сега те разбират в пълнота всичко това, през което е минал Мойсей. По това време, да, изгонене, отишъл е на друго място, върши се 40 години. Да, Бог върши велики чудеса, изважда народа, ама той умира по едно време. Той не вижда цялата работа. Нито Амрам, нито Йохаведа. Но сега в книгата Евреи ни се показва духовното измерение 3D, триизмерния образ на Мойсей. Че той човек, заради мама и татко, които се окажат, че са напълно обикновени хора, вършейки това, което Бог заповядва. И дава благословение, и дава и сила. И си представям Амрам в момента, в Божието присъствие, сигурно казва, благословен да си довека, Господи, че в труден момент укрепи и мене, и съпругата ми във вярата, да ти останем верни, а не да се починим на царя и да се оплашим от царския гняв и от царската заповед и от всички тия работи. Да не се подчиня на културата, която е около мене, а да остана верен аз и моя дом на тебе. И да опазя детето ти. И Господи, сега очите ми виждат спасението, което си издигнал чрез него. Човекът, който си издигнал чрез него. И въпреки страданията му, въпреки изолацията му, въпреки всичките неща, Господи, ти си го направил човек на вярата. Герой на вярата. Всеки един родител може да достигне до такъв момент от живота си. Но е много важна вярата. Каквото издишаш, детето ти го вдишва. Ако издишваш суеверие, детето ще стане суеверно. Ако издишваш неверие в Бог, детето ти няма да вярва в Бог. Ако издишаш сребролюбие, ако издишаш неморалност, детето ти ще го вдиша това нещо. Библията казва, възпитавай отрано детето в подходящият за него път. Тоест, не всички деца са един кълъп. Подходящият за детето път, за да може, когато порасне, да не се отклони от него. Някой може би стои тук и си казва, ми то свърши моето. Те дори не ме слушат. Мили братко и сестро, имаш най-великото оръжие, молитвата. Моли се, моли се, моли се, защото ще се молиш на Бог, който променя сърцата. Възстановява, изцерява, изгражда и благославя. Искам отново да се върнем към Амрам и Йохаведа, родителите на Мойсей.
Само на едно място им е споменато името. И то в една бройка и се казва колко живя и толкова и кои са му били децата и толкова никакви велики дела, нищо велико не се е правило. Единствено какво е ден след ден, всеки ден, ден след ден, всеки ден те са се доверявали на Бога чрез вяра. Чрез вяра, чрез вяра и чрез вяра. И накрая какво се осъзнава? Ако се четем Библията, ще видим, че Господ използва тия, които никой не ги познава, за да покаже величието си и от тях да издигне велики хора. Ние живеем в култура, когато някой известен каже Исус Христос и веднага всички християни тръгват към него и ето, той каза Исус Христос, значи той е номер едно и след два месеца той каза, аз си Мохамед, съкланям и всичко правя, една чорба правя духовна и накрая какво ставаме ние християните? Отчаяни. Защо? Защото се доверяваме на очите си. Обаче Бог какво каза? Аз не гледам на лице, аз гледам на сърце. Така че не се захласвайте по политици или известни личности, които изведнъж почнат да говорят за Исус. Изчакай малко и им виж живота. Щото делата са литмус теста, лакмус теста на думите. Исус им каза, не само какво говоря, вижте ми делата и тогава разбери, че аз съм Божий син. А много важно да обръщаме внимание на тия неща. И на тия двама човека, на които едва съм им споменати имената в Библията, се оказва, че са в списъка на героите на вярата. Искам да ви окоръжа, мили братко и сестро, че Бог взема малката вяра, която имаш и прави велики неща с нея. Обаче трябва да е вяра като на Амрам и Йохаведа. Та вяра е чудна. Искам да знам, искам да осъзнаем, мили брати и сестри, осъзнаваме ли ние в живота си колко Господ се възхищава на тебе и на мене всеки път, когато си пред избор да отхвърлиш Бог или да го приемеш при вземане на избори в живота, да го направиш по Божия начин или по светския начин и ти да кажеш, може да ми коства много, но ще бъде правилния начин. Бог умира от кеф, когато ти правиш това, мили братко и сестро. Тогава ти си достоен син и достойна дъщеря на Бога. Господ умира в голямо удоволствие, когато ти имаш цялата причина на този свят да нагрубиш, да унижиш, да смачкаш, да не простиш, да не си искаш прошка, но въпреки това ти го правиш. И Бог казва, това е моя дъщеря и мой син. Чрез вяра. Не правят това, което културата прави, не се носят по течението, а осъзнават, че има по-превъзходен път и трябва да плуват срещу течението. Това е мой син и това е моя дъщеря. Всеки път, когато стояме на културните, на моралните промени на времето, в което живеем, във всяка култура е било това. Господ се удоволства, когато ти и аз чрез вяра в Него устояваме. Но е много важна фразата чрез вяра. Защото има някои без вяра устояват. И те не устояват. Обикновено ги използват като пример за проблеми в живота. Ами ти, братко, чрез вяра обичаш ли жената, която ти е дадена? Даваш ли живота си за нея? И как го правиш? На приказки или на дела? Ами ти, мила сестро, която си съпруга, имаш съпруг. Почиташ ли го както прилича в Господа? Което означава, че част от тая почите, ако той върши неправилни неща, неморални неща, против Библията неща, да кажеш не. Това е форма на почет. Защото не искаш
той да се забатачи в нелегалност, неморалност и всякакви такива неща. Почиташ ли го? Може никой да не го вижда това нещо. Само Бог. Но това ти достига. Това ти стига. Само Бог трябва да го види. Кой видя, че Авраам и Йохаведа опазиха Моисей? Само Бог. И Мириам, там децата. И накрая фараонова дъщеря, ама тя не знаеше за какво става въпрос. Важно е Бог да знае. За Бог го правим това нещо. Като родители, дразним ли децата си? Идва ни някой път отвътре да издърпаме ухо, нещо да направим, нещо да раздразним, нещо да го, как да кажем, келешкото в нас, въпреки че сме възрастни мъже, келешлъка от нас се появява отново да направим нещо. Обаче Библията веднага ти казва, Бог не прави с тебе по този начин. Чрез вяра в Бога не дей да дразниш детето си. Може никой да не го види. Тая битка, която е в твой ум. Да го бъзна ли, да го атакувам ли, да го накарам ли да се чувствам мизерно, да го смачкам ли, да го... каквото си кажете. Никой няма да знае тая битка, освен Бог. Но това ви стига. Ами като деца, покоряваме ли се на родителите в Господа? Ако родителите накара да направиш нещо, което е неморално, против Библията, имаш пълното право, като част от твоето послушание към родителя, да кажеш, не, аз няма да го направя. Щото не искаш татко или мама да свикнат да живеят с този начин. Ако те живеят и на теб да го предадат, каквото издишат и ти да го вдишаш, ти не искаш това нещо. Ти искаш татко и мама да са съвършени в Господа и ако бъркат, в начина си, в който им казваш, няма да го направя заради Господа, ти им помагаш да се усетят. И това никой няма да го види. Битката в твой ум, освен Бог. Но това ти стига. И по-важно от това нещо няма. Всяко нещо, което ние правим, всяка битка, през която минаваме, всяка борба, която водим, чрез вяра, може никой никога да ни я вижда, но Бог я вижда. И я забелязва и е страшно, страшно скъпоценна за нея, за него. И представете ли си, когато другата седмица се съберем да говорим за великите дела, които Моисей прави, между другото, окуражаваме да си прочетете Изход от 1 до 13 глава за следващата неделя. Цялата тая велика история с Моисей започва с най-простичките думи. С вяра, когато се роди Моисей, родителите му го криха 3 месеца, защото видяха, че беше красиво дете и не се бояха от царската заповед. Толкова е просто, но е толкова трудно, защото сърцето ти трябва да купне за Божиите неща. Ма как да знам кои са Божии? Бог и за това се е погрижил. Има Библия. Има църкви. Не си сам. Господ иска да успяваш. Господ иска да те благослови. Иска в свят труден, непокорен, Библията казва, извратено поколение, ти да си като светлина. Не всичко да ти е каквато молитва се помолиш да ти се случи. А да издишаш радост, мир, любов, кротост, себеобоздание, самоконтрол с Божията сила, за да можеш да благославяш и особено децата, които са около тебе, да вдишат това нещо в живота си. Относно живота на Амрам и Йохаведа има два стиха, които за мен са много важни. Първото е, ще опазиш в съвършен мир непоколебимият ум, защото на тебе уповава. Когато ти и аз решиме в живота си да уповаваме на Бога, думата, която Бог използва за нашия ум е непоколебим. Това е много важно. И тогава Бог запазва в съвършен мир. Представете ли си ужаса, който е бил в Амрам и Йохаведа? Заповедта е да убием детето си. Тежка заповед. Царския гняв, царската заповед. О, не, не, не. Моето дете е дар от Бога. Моето дете е моето слънчице.
Моето дете е подарък, моето дете е създадено по Божия образ и подобие. Как аз ще го абортирам? Как аз ще го хвърля в реката? Как аз ще убия детето си? И когато дойде това, когато уповаваш на Господа, Бог идва и казва, ще опазя в съвършен мир умът, който на мене се уповава. Псалм 27:1 казва, Господ е светлина моя и избавител мой. От кого ще се боя? И тук говори за истински врагове. Давид, когато го пише, това е имал враг, царя на филистимците, царя на сирийците, царя на асирийците. Това са огромни империи. От кой ще се обоя? Господ е сила на живота ми, от кого ще се оплаша? Та, мили братя и сестри, искам да ви оставя с тези два стиха и историята на Амрам и Йохаведа. Някои от вас са родители на млади деца. Моля ви, приложете Божието Слово в живота си. С вяра, с вяра, с вяра. При възпитанието на децата си. Защото каквото издишате, такова те ще вдишат. А има някои, които вече децата са, както се казва, отлетели от гнездото. Не спирайте да се молите за тях. Битката е на живот и смърт. Тук може в палати да живеят, но там ще са в пъкала без Бог. Не се лъжете. Библията говори много за тая реалност, която ние пренебрегваме, отказваме я, но искам да ви кажа, в ада няма нито един атеист. Всички са осъзнали, че работа е дебела вече. И е свършила. И няма изход. Не причинявайте това на децата си. Молете се за тях, прощавайте им, възстановявайте връзките, оправяйте се с една единствена цел, тяхното спасение. Не на вашата, на нашата. Най-гадно е да сте в рая, в пълна радост, в никакви болки, никакви грехове, да гледате лицето на Господа и да сте абсолютно сам. Това е най-гадната нещо, което може да бъде. Прощавайте, смирявайте се под мощната ръка на Бога и Той ще ви възвиси. Като знаете, че ако имаш непоколебим ум, който се уповава на Господа, Той ще ти даде мир. Щото някой път да се сдобриш с детето си, да възпиташ детето си, всички възможни емоции, които ги има на света, по 10-кратно се увеличават. Уповавай на Господа. И накрая осъзнай, че няма от какво да се оплашиш. Няма от какво да се обоиш. Бог е светлината ти, Бог е живота ти, Бог е силата ти. Няма какво. Нека да уповаваме на Господа. Като родителите на Моисей, Амрам и Йохаведа. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти, татко, за тая чудна история, за тия незнайни родители, от чиято вяра, Господи, ти си издигнал един велик мъж, който ние научаваме, че е вдъхновлението ни да се прилепваме повече и повече до Исус Христос. За Него е всичко. Заради Него Амрам и Йохаведа са възпитавали Моисей. Заради Него Господи Моисей е устоявал. И ние днеска. И като родители, и като деца. Благодарим ти. Молим за сила. В името на Исус Христос помолих това. Амин.